Идваме до онзи красив офис, който има малко още коренна украса. Ние, вие ще се абстрахирате, доставили са диван. И понеже това си беше голяма борба, този диван да бъде керамидено-оранжево-червен цвят, борба от моя страна. В крайна сметка успях да спечеля клиентката за тази малка моя победа и всъщност се вълнувам да го видя на живо. А вие ще присъствате на кулминацията, в която ще кажа: о, съжалявам. Или: о, жестоко! Това ще видим. Tell you what to do. Hey, need to pay your dues. Oh, don't be wasting any precious time now. Тръгваме по задачи. Хайде. Днешния ден просто имаме задачи за свършване. Трябва да занесем тази дъска за корекция. Трябва да изберем налични плочки за едно много бързо случване на една, две, три бани и коридори. Но да речем бани. И кое беше другото? Трябва да изберем камък. Задължително трябва да отидем да харесаме камъка за апартамента, който в момента ремонтираме. Модерната класика. Последните пъти ви водихме там. Ако сте внимавали, ще си спомните. Огромни благодарности за всеки един от вас, който знае всеки епизод и като кажа онзи апартамент, си спомня за кой става дума. Самата аз се обърквам. Все пак благодаря ви, че сте с нас, с смислените епизоди и с тези дет. Просто трябва да се свърши малко работа. Еха! Добре. Дивана е фамозен. Да, ето мога да покажа защо беше дивана. Тук на този екзотичен папагал, не знам какво птица е това. Има едни червени неща по крилата, по шията, по вратлето. И всъщност, за да излезнем мъничко от много златно и зеленото, ни трябваше още нещо. Поспорихме, но аз исках да има акцент и дивана наистина е фамозен. А тук си имаме закачалка за якета. Хоп, за дрехи моето. Ето тук може да се закачи. Така, хоп, съкачи се, цялото е от шала ми. Обаче, добре. Огледало, което играе ролята на кухненски гръб. Въпреки че ние нямаме тук мокра точка, нямаме мивка, имаме само кът за кафе, чай, хладилник. Скрите ето тук. Хоп, хладилник. Кошче. Дава дълбочина, дава мистика. Обичам тези ретро огледала. Сега всъщност в едно заведение видях едни ретро огледала, които са сребристи с черни пръски и ми е така мисия да намеря кой може да ми прави такива огледала в София. Декорите са ни ръжда и черно. Всъщност всичко е изпълнено, всичките мебели в този офис са изпълнени с ПДЧ плоскости, които са в много красив декор, който не е така хомогенен, гладък като цвята. Има една игривост на самия цвят, както бежевото на плотовете, така и тази имитация на ръжда. И черното са от една серия, която аз много харесвам. И в случая чудесно опасна на концепцията да бъде бляскаво. Златисти възглавнички със сигурност ще отиват като допълнение, може би малко по-малки. Тук трябва да добавим масичка. Вълшебни са тези тапети, просто са прекрасни. По принцип трябваше да има и кресло, но го оставихме, нали знаете, за тези елементи, които като го видиш и си казваш, ето това е
последния съвършен завършък, добавка към основното, трябва да има и едно кресло, за да може дивана е леко овален, първо за да разчупим правоъгълността на помещението, второ да могат да седнат двама души един срещу друг удобно да разговарят. Разбира се, ако има още едно кресло, ще бъде възможно няколко човека да седнат с масичка, но това е кабинет, в който основно работи един човек. От време на време идват част от екипите да колаборират с дамата, която ще обитава този офис. Тя вече го обитава. И е предвиден за кратки срещи. Работата ни заема една много голяма част от живота ни. Когато имаме възможност да направим офисът ни да бъде като втори дом, това според мен е съвършено. Лично аз не съм привърженик на хоум офис решения. Самата аз не мога да се концентрирам по такъв начин, когато работя вкъщи, отколкото ако отида на специално предназначеното ми за това място. И вече тук идва следващото. Ако имаш възможността да направиш офиса си толкова комфортен, че да се чувстваш като у дома си, може би това е най-доброто решение. Ando en la casa aburrido con ganas de que averiguando qué hacer por la noche. Entonces entras en mi cuarto pa ver. Levántate mi amor, hoy vamos. Mi mami es tuva, ya está. Килима е страхотен. Абсолютно кореспондира с тапета. Златната така офисна лампа, тя е офисна, в същото време придава много така шик, луксозна нотка на офис пространството. Всъщност аз съм ви водила и друг път тук, но това с дивана определено ми беше любопитно да видя как се получава и съм изключително доволна. Ами на финала сме. Това може да го наречем като проект представяне, макар да е една шепа проект, но също време е толкова богат на енергия, на вибрация, на детайли. И може би изпълнява, не може би, сигурна съм, че изпълнява изключително добре ролята си, а именно самия интериор да променя живота и ежедневието на хората, които го ползват. И то да го прави по-пълноценен и по-смислен. Всъщност, понякога си говорим за смисъла на живота, тук се отнасяме вече в различна тематика, ще ми простите, ако е досадно. Но ако живееш удовлетворено, може би това е някакъв смисъл, а пък нашата работа до голяма степен помага на хората да живеят малко по-удовлетворено. Айде си ходи. Чия ме камък да избираме? Ама да ви ми се свят. Vergüenza y la tiro con ritmo agua. You know I like it like that. You know I like it like that. You know I like it like that. Yeah. Tírate un selfie que te ve bien cabrón. No al trabajo en la mañana. Llamo mi cama when the night is done. Ponte algo sexy, mi amor. Стигнахме и до склада за камъни. Всъщност именно тук идваме, защото имат много голяма база данни с технически камъни, а на нас ни е нужно да изберем технически камък. В принцип съм малко експериментатор и обичам да търся естествени камъни, но ето в случая ни трябва... Оп, внимавай! Отнеси! Между другото той си търси дизайнер, така че... Здрасти! Чакай да видим после. Смятам, че техническия камък в случая е по-добре. Иначе, вкъщи моя камък е кварцит. Това беше нещо, което имах въпрос. Колкото повече естествени камъни има на света, за мен това е възможно най-красивото нещо от естествен камък, който всъщност наскоро се запознах с един камък, който се казва родонит. Розово, ама
То е цикламено розово с кафява бежева нишка. Изключително красиво нещо. Естествено, спрямо контекста на интериора. Обожавам естествените камъни. Ето това според мен е естествен камък, защото природата е най-големия творец и нея не може да я заменим по никакъв начин. Но в случаите, в които не можем да използваме естествен камък, естествено е, че техническите камъни вече се развиват в имитацията все по-добре, като има технически камъни, чието съдържание вътре също е с шарка. Ние търсим нещо ето такова, мисля, за този интериор. Като тук имаме отзад цялата фаша как изглежда. И мисля, че това е нещо много подходящо за... О, виж, ето го виж. Те са безкрайно много. Чербял феникс. Между другото, тези ониксите, те не са подходящи за кухненски плотове, но пък те са транслуцентни, т.е. през тях минава светлината и са изключително подходящи за декорация със светлина. Сигурно сте виждали на фоайета, на хотели често слагат подобна декорация, изобщо на обществени пространства, естествено и в дома, когато се търси такъв интериор, може да се декорира с оникс, който не е за кухненски плод подходящ. Ето това всъщност може да се види как шарката му е и в дълбочината на самия технически камък. Тоест тези жилки, имитиращи естествената жилка, продължават и в дебелината на камъка. Ето тези също са технически камъни. Той има... Ето, ела да видиш деси. Виж как потъва шарката навътре към дебелината на камъка. Докато гранитогреса не го може това. А този... Има ли цялата фаша? Ето я цялата фаша, ама доста едри са. Дали то като го отрежеш, защото размера на фашата е... И до... Да, златна нишка. Тоест като го отрежеш на 60 см, то ще се виждат ни две линии. И ми се иска да е малко по-петнисто, обаче примерно това няма показана картинка. Струва, че е кварцита, но не му разбирам съвсем. Това ми прилича на оникс. Не ги разбирам. Боже, а този колко е красив. О, Боже мой. Гледай, и това е с зеленото и просто е... Просто природата... Ето това, видяхте ли? Не, в смисъл не знам дали това му е гърба или му е лице. Нишката много златиста, но е кафява. А имате ли нещо, което е малко по-бежево и малко по-силно изразено златното? Аха. И това става за кухня. Това какво е? Кварцита. То не е много шарено, има малко само. Това е много красиво. Дали, мога да ти покажа кое носа в момента актуално. Аз мога да ти кажа как ми е кухнята. Ето ми го технически. Виж го сега. Значи имам веднъж
115 см насам, с един тук много скапан ъгъл насам, 220 см. И след това от тук, тук ни е колона, тук ето това и това, е още 200. Добре, служи го на 60-та огра, пайте 100 на 60. На това 200 гръб има ли? Да, има гръб, да. И още една фаша, и грубо две фаша. Не знам дали го записа това, но разбрах нещо, което за мен беше абсолютна мистика до този момент. Как така американците слагат мраморни плотове на кухните си и защо всички каменари в България казват, че мраморни камъни не се слагат на кухня? Ами просто си ги сменят по-често. Или си ги слагат без да си ползват кухните. Така че ако вие всъщност сте готови да не си ползвате много-много кухнята, или сте готови да си смените кухнята през 3-4 години, защото са останали петна от вино, лимон, също не оставя петна, може да се слагат и мрамори, естествени мрамори в кухня. Красотата или функцията? Едно от двете в този случай. Сега, имам едни лунички за вкъщи да взема по път, които допоръчах, защото поръчах по-малко с цел да видя как ще ми се получи, дали няма да ги разбъркам малко като дизайни. В крайна сметка реших да допоръчам същите. Взимам си луничките и отиваме да изберем от налични плочки за тези бани, които трябва да проектираме. Така че да не си блъскаме главите, да проектираме нещо страхотно и след това да не може да го изпълним в рамките на 2 седмици. Просто да изберем налични плочки и да кажем това по този начин така. Да отрежем тази дъска. Идвам да ми отрежете една дъска. Thank you.
Добре, правим фабрика. Ама знам, че обществените части на фабриката и трябва да баните и съблекалните. И майсторите са там и им трябва плочки. И трябва да намерим наличности. Троица. Баня на апартамента. Добре, това не е лошо. Мога да го снимам. Така, това е хубаво. Ще стои хубаво, ако търсим да е бежево. И там са големи площите и голяма плочка ще му върви. 600 квадрата имат. Ще ни стигнат. Долното бежево няма да бъде добре. Да ги направим подовите е такива и тези по стените някъде декорация такава. Това е тъмно, няма да го искат. Може би по-добре. Или не. О, хаман! С долната е хубаво, айде, признавам. Но това е супер за плодова полочка. И там е голяма площа и трябва може би по-голяма. Тия малките ще стане. Само ще каже, че е шаренко. Да? Не честно? Е, гати. Да, но аз кем напред вече. То не е готово. А тези налични ли са? Да, в момента всъщност нямаме от тях, но чакаме да стъпка. Колко скоро? Модърн апартамента, който сега избрахме камъка за там, в коридора са тези плочки. О, виж какъв бял сифон! Красив! На финала сме, навън стана тъмно, свършихме работа. Аз харесах няколко налични варианта в бежевата гама. Не знам дали съм ви споделила, но бежевото не ми е любимото. Може би ви става ясно, като видите моите интериори, но все пак не си пада много по бежевото, смятам, намирам го за скучно. И затова, въпреки бежевият цвят, винаги търся да има поне текстура или нещо, което да даде малко повече характер на обикновеното бежево и безхарактерно бежево. Това е моето мнение. Аз съм цветен човек и обичам цветни неща. Благодаря ви, че бяхте днес с нас. Че се разходихте по обектите. Надявам се това, което правим, да ви носи красота, вдъхновение, да ви усмихва и да дойдете отново следващата неделя, отново тук при нас. Ако видеото ви е харесало, имаме палци нагоре, абониране, камбанка, всичките прилежащи неща, които са важни за алгоритъма, сигурно знаете за това. Благодаря ви от сърце, че бяхте отново с нас и ви очаквам отново следващата неделя. До нови срещи. Чао!